И нека се изправим в уважение към Божието Слово, мили брати и сестри. Ще прочетем част от Словото, послание към евреите, 5 глава, от 1 до 10 стих. Това е един важен текст. Текстът казва: защото всеки първосвещеник, който е взет измежду човеците, се поставя да принася дарове и жертви на Бога за греховете на човеците. Такъв първосвещеник, който може да състрадава с невежите и заблудилите се, защото и сам той е обиколен с немощ. И затова е длъжен да принася жертва за греховете, както за народа, така и за себе си. А както никой не взема на себе си тази почет, освен когато бъде призван от Бога, както беше Арон, така и Христос не присвои за себе си славата да стане първосвещеник, а му я даде онзи, който му е казал: ти си мой син, аз днес те родих, както и на друго място каза: ти си свещеник довека според чина Мелхиседеков. Този Христос в дните на плътта си, като принесе със силен вик и със сълзи, молитви и молби на този, който можеше да го избави от смърт, и като бе послушан поради благоговението си, макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. И като се усъвършенства, стана причина за вечно спасение на всички, които са му послушни, наречен от Бога първосвещеник според Мелхиседековия чин. Да бъде слава на Господа. Може да седнете, мили братя и сестри. Текстът, който разглеждаме, започва още една част от уникалната личност на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той е нашият първосвещеник. Но преди да навлезем към текста, искам да ви прочита в най-старата книга в Библията, книгата Йов, какво е писано. Древният Йов беше изпаднал в много трудности, знаете. Всякакви неща дойдоха в него. И той казва следното. Това е Йов, 9 глава. В ужас съм от всичките си скърби. Зная, че ти няма да ме имаш за невинен, нечестив ще се смятам и така, защо да се трудя на празно? Ако се умия със снежна вода и очистя със сапун ръцете си, ти пак ще ме хвърлиш в тинята, така че и самите ми дрехи ще се гносят от мене. Защото той не е човек, както съм и аз, за да му отговоря и да дойдем заедно на съд. Няма посредник между ни, който да сложи ръката си върху двама ни. Нека оттегли от мене тоягата си и ужасът му да не ме плаши. Тогава ще говоря и няма да се боя от него, защото в себе си не съм такъв. В една от най-рано написаните книги в Библията, призивът, който главният герой в книгата казва, е: аз съм грешник и нищо не мога да направя, за да се поправя. Ако се умия със снежна вода, нищо не става. Ако със сапун се умия, нищо няма да помогна. Той не е човек да седна и да споря с него. Той е Бог. Той ще види всичко, което е вътре в мене. И казва: как нямаш един посредник между мене и него? Да сложи ръка и на мене, да сложи ръка и на него и да може да ни примери. И това е призива, който имал древния Йов. Докато бях в семинарията, изучавахме различните религии по света. От време оно до сега. Изучавахме тия, които са в Китай, в Африка, всички континенти, всички страни, така основните религии. И обърнах ни внимание, че има две основни неща, които са характерни за абсолютно всяка една религия. Ще кажеш, че Господ го е вкоренил в съзнанието на всички хора. Първата е, че при Бог се ходи с жертва. Всяка една религия, всяка една култура е имала жертвоприношение при себе си. В началото е било човешко, след това става
животинско. Там знаете ацеките какво са правили, знаете гърците какво са правили и какви ли не неща. Свети Георги, кой побеждава? Змея, който, на който се е дало една девица. И до ден днешен казват, в някои племена в Африка има жертвоприношение на деца, на новородени, от които се правят лекарства и там шамани и такива нещата. Това е първото общо за всяка една религия, че има някаква жертвена система. Второто е, че хората са осъзнали, че сами при Бог не могат да отидат. Имат нужда от посредник. И този посредник в някои култури се нарича шаман, други култури се нарича свещеник, други култури се казва гуру, някъде дори и лечител, един, който е посредник между Бога и между човека. Което означава, че четейки Стария Завет и виждайки системата, религиозната система на жертвоприношенията и на свещеничеството, там първосвещеник, знаете, има, това не е нещо ново. Той е съществувал още отпреди. Различното обаче, което е, че цялата жертвена система, цялата система на свещеничеството в Стария Завет е сянка на реалността. Реалността е Исус Христос. Всичко, което е бил свещеника и жертвената система в Стария Завет, тя имала за цел да ти покаже, че един ден ще дойде една съвършена жертва, че един ден ще дойде един съвършен първосвещеник, който може да служи на всеки един от нас. И от 5 глава до 9 глава, това е една трета от книгата, авторът на Евреи ще ни говори точно за това, как Исус е този първосвещеник и как неговата жертва е жертвата на всички жертви. Няма нужда повече от курбани, няма нужда повече от абсолютно нищо. Той е за всички всичко. До сега, ако си спомните, говорихме, че Исус е по-велик от пророците. Те са давали Божие Слово, но Исус е Божието Слово и Той е пълното откровение на Бог. По-нататък говорихме, че Исус е по-велик от ангелите. Те са създадени същества. Колкото и да са велики, Той е по-велик от това. След това казва, че е по-велик от Моисей. Моисей беше най-послушния в Божия дом, обаче се оказва, че сина Исус е по-послушен от Моисей. После ни се казва, че Исус е по-велик от Исус Навиев. Исус Навиев довери израелтяните до обещаната земя, до почивката, но се казва, че в Исус Христос ние имаме друга почивка. Ние си почиваме от делата, с които би трябвало по-човешки да се доказваме пред Бог. И цялата система ние знаем как е. В света, в която живее. Прави повече добро, отколкото зло, за да може и ни везни да натежат. При Библията няма такова нещо. Ти не можеш да направиш толкова добро, че да натежи над злото. Защо? Защото си роден в грях. Ние имаме първороден грях. На нас ни трябва прошка. Не да се доказваме, не да се изявяваме, а на нас ни трябва прошка. И това е прошката, която Исус Христос дава. И от днескашния текст нататъка ще се говори за това каква е личността на Исус като първосвещеник и как той е по-велик от всеки първосвещеник. И след това ще се говори за функциите, които той изпълнява като свещеник. Нека да навлезем в самия текст, да обърнем внимание на първи текст, на първи стих, извинявайте. Защото всеки първосвещеник, който е взет измежду човеците, се поставя да принася дарове и жертви на Бога за греховете на човеците. От този текст ние разбираме, че ролята на свещеника е била той да бъде от името на хората представител пред Бог. Свещеника, вместо да дойдат 5 милиона евреи на определен ден и да се покланят на Бог, Бог избира един първосвещеника, да е представител на целия еврейски народ, когато отива при него. И свещеника има определени дрехи, с които е бил облечен. Ето няколко неща. Това е примерна одежда на един първосвещеник, който е бил по това време. На двете рамена е имал два камъка, може да ги видите.
Тия камъни, всеки камък се е имал написано на тях, 6-те 12 племена са в Израел, 6 племена от едната страна и 6 племена от другата. Символа какъв е? Свещеника носи Божия народ на своите си рамене. Отделно на това, той е имал наградник, върху който е имал 12 скъпоценни камъка, като на всеки един скъпоценен камък е било отново името на едно от племената. Символа какъв е? Еврейският народ е близо до сърцето на този човек. Просто цялата система. На главата си имал тюрбан или митра, така ни казва Библията, на която имало златно парче, е това виждате го горе, като диадема, но тя не е стояла като корона. Короната, нали знаете, стои малко над челото, а диадемата е стояла точно над очите. И на тая корона, на тая диадема е писано свят Господу. Не свят за народа, а свят за Бога. Та един вид Бог казва, този човек избирам да представя целия еврейски народ пред мене. И ако обърнете внимание на дрехата му, не знам колко се вижда, но тук има звънчета, които са златни, има и трябвало е да има истински парчета от плода нар. Нарът е плодът, който има най-много семена. То като се еде, ти едеш семената на нара. Идеята е, че живот, има живот от това нещо. А звънчетата са били за това, ако евентуално свещеника умре, когато влезе в Божието присъствие. Докато чуваш, че звънчетата дрънкат, той значи, че всичко е наред. Бог го е приел, той не е умрял и е приет от Бога. Греховете ти ще бъдат простени за тази година. Дори някои богослови казват, че има записки исторически, че свещеника е влизал с едно въже, вързан през кръста. Да не би, ако умре вътре в Святая Светих, кой ще и да го вземе? Няма, ще го избутат, ще го издърпат навънка. Та, идеята е, че Бог казва, само един човек ще ме представя от целия народ. И това е първосвещеника. И цялата му одежда, може да навлезем в цветовете и в това, ама това някоя друга проповед, има смисъл, като всяка една част и той принася жертва от името на хората пред Бога. И виждаме отново, че свещенство не е нещо ново. Виждаме го във всяка култура, в гръцката, в китайската, в египетската, африканската, във всяка една култура, в латиноамериканската. Но разликата на еврейското свещенство с останалото е, че еврейското е било сянка на реалността, която е Исус Христос. Както едно дърво, като му гледаш сянката, можеш да кажеш, може би можеш да кажеш какъв вид дърво е. Ама няма да видиш цвета на листата, няма да видиш плода. Можеш да кажеш с каква форма е плода заради сянката, която хвърля, но няма да знаеш цвета какъв е, няма да знаеш вкуса какъв е. Така, Стария Завет е бил сянка, а Исус Христос е реалността. Когато ти отидеш при Него, наистина намираш смисъл на всичко. И когато отидем при Исус, текста, който днес ще разгледаме, ни се казва, че Той е толкова велик първосвещеник, че жертвата, която принася, няма да е животно. До този момент е било агнета, козли и биволи, които са принасяли в жертва. Исус Христос е първосвещеник от друг вид. Той принася себе си в жертва. Това е много уникално. По-нататък ще обърне внимание какво означава това нещо. Второто, той няма да е първосвещеник само на Израел. Няма да е първосвещеник само на траките, само на българите, на прабългарите. Той ще бъде първосвещеник на всеки народ, на всеки етнос. И неговата жертва, понеже е толкова уникална, толкова велика, е жертва, която е за абсолютно всички човеци. Абсолютно всички човеци. И другото, което ще ни каже автор, е, че тази жертва е толкова уникална, че е жертва, която е веднъж за винаги. Между другото, ако обърнете внимание, в Новия Завет позиция свещеник няма. Имаш епископи, имаш стареи, имаш дякони, имаш учители,
имаш и пастори. Защо? Защото вече имаме първосвещеник. Имаме един, който е посредник между Бога и човека. Всяка една друга длъжност, която е в църквата, има за цел да те насочи към първосвещеника, към Исус, защото Той е посредника. Това е много важно да обърнем внимание. Та до тук ние разбираме каква е ролята на първосвещеника. Ролята му е да представя хората пред Бог. От името на хората той отива пред Бог и принася жертва. В стихове 2 и 3 ни се казва какви са изискванията, които трябва да има един човек, за да бъде първосвещеник. Стих 2 казва: такъв първосвещеник, такъв трябва да бъде той, който може да състрадава с невежите и заблудилите се, буквално е глупавите и съгрешилите, защото и сам той е обиколен с немощ. И затова е длъжен да принася жертва за греховете, както за народа, така и за себе си. Та първото условие, което трябва да има характер на този първосвещеник, той трябва да може да състрадава с хората, на които помага. Понеже той също е бил човек. Когато той принася жертва за себе си, той казва на хората: аз не съм робот, който съм перфектен, безгрешен и нищо няма, всичко при мен е перфектно. Аз също съм грешен като вас. Аз също страдам. Чуйте, в Стария Завет, когато за първи път Арон, първият главен свещеник, трябва да се изправи пред Бог, казва, тогава Моисей каза на Арон: пристъпи към жертвеника и принеси приноса си за грях и всеизгарянето си и направи умилостивение за себе си и за народа. Принеси приноса за народа и направи умилостивение за него, както заповядва Господ. Защо свещеника трябва да прави жертва и за себе си, и за другите? Текста ни казва, защото е обиколен с немощ. Много интересна фраза. Обиколение с немощ във всяка една част. И ние това трябва да го знаем в културата, в която живеем. Много обичаме да издигаме ръководители на църкви в култ. Но в Библията на всеки ръководител, както и във вашата Библия, пише, че ако кажем, че нямаме грях, лъжем и истината не е в нас. Ние всички сме обиколени от немощ. Нашата основна задача е не да поставяме пастира, свещеника, папата, патриарха като символ на праведност, а основната ни задача е да водим хората към Христос. Защото всички сме обиколени от немощ. И Първо Йоан казва, ако изповядаме греховете си, ако не лъжем, че сме безгрешни, ако сме истински, ако кажем, че имаме грях, и изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Много ми е интересно, когато говоря с хора и стигнем до момента, когато почнем да говорим за грях, за правда, за тия неща, които всъщност целта на Библията е това. Той казва: аз съм грешен, не се крия. Не съм лицемер като ние. Обикновено изборява пастири, свещеници и такива работи, защото, нали, създаваме си някакъв идеал. Но аз му казвам в тия случай: това е хубаво, че знаеш, че си грешен. Но текста казва: няма да казваш, аз не се крия. След като осъзнаеш, че си грешен, трябва да отидеш и да поискаш прошка от Бог. Защото с Бог шега не бива. Ние имаме първосвещеник Исус Христос, който е верен и праведен да ни помогне. Да ни прости и да ни очисти от всеки грях. Та първото условие е свещеника да състрадава с хората, да принася жертва за себе си, преди да отиде да помага на хората. И нека да си признаем, поне за мен, не знам как е за вас, когато аз слушам други пастори, много съм впечатлен, когато те дават примери от собствения си живот, не като гордост, как правят грешки. Защо? Защото в този момент аз си казвам, аз мога наистина
да имам близост с този човек, защото той е обиколен с немощ, както и аз съм обиколен с немощ. Стих 4 ни казва следващата част, както никой не взема на себе си тази почет, освен когато бъде призван от Бога, както беше Арон. Това е второто условие да си първосвещеник. Първото беше да се жертваш, да признаеш, че си слаб. Второто условие беше Бог да те призове. Тоест, по това време не е имал автобиография подаваш и те избират кой да е първосвещеника. По това време не е имал доброволци, които да бъдат първосвещеник, а са хора, които Бог ги избира. И Бог е много конкретен. От рода на Арон, най-стария син, винаги. Това е бил първосвещеника. Знаем в историята, че има много хора, които искат да заемат тая длъжност. Спомните ли си, в Стария Завет имаше един момент на едни хора, наречени Кореевите синове. Това бяха хвалителите по това време. Когато влизаш в Божия храм, в шатрата за срещане, те са тръгвали от вратата и са те водили до мястото на срещане с Господа и са те водили хваление. В един момент обаче при тия хора настъпва разбиране, което казва, че ама как само ти, Моисей и Арон, ще сте връзката с Бог? Ние също можем да имаме връзка с Бог. И се вдига на един бунт и Бог казва, добре, нека всички да се изправят тук и аз ще определя кой е прав и кой е крив. Спомнете ли си какво стана? Земята се отвори и погълна част от Кореевите синове и голям брой всъщност погълна, които бяха оттам. Тоест, с тия работи шега не бива. Имаше един цар в Библията, второ летописи, 26 глава, казваше се Озия. Беше един от най-успялите царе. И един ден му влезе някаква муха в главата, че като него друг няма. Той може да е и цар, може да е и свещеник. Като Бог беше абсолютно забранил да има един човек, който да изпълнява и цар, и свещеник, защото по-нататък в книгата Евреи ще видим, че само в Исус имаме и цар, и свещеник. Във всеки човек, станали и цар, и свещеник, започва да прави глупости. Вижте какво прави Озия. Той влиза в храма, взима кандилото и тръгва да влиза в Светая Светих, да кади на Господа. Все едно аз съм свещеника, аз съм цар. Другите евреи може да са смотани, обикновени, но аз съм Озия, аз съм царят. Аз мога и да свещенодействам, аз мога и като цар да бъда. Свещениците му казват, не е в твоя власт, Озия, да кадиш на Господа, на свещениците. Ароновите потомци, които са посветени за да кадят, излез от светилището, защото си извършил престъпление, което няма да ти бъде започет от Господа. Озия, като държеше в ръката си кадилницата, за да кади, на един цар, когато му кажеш, не е в твоята власт, вижте какво прави, той се разяри. И като се разяри на свещениците, проказата му избухна на челото пред свещениците в Господния дом, близо до кадилния олтар. Той стана нечист. Първосвещеник Азария и всички свещеници погледнаха към него и видяха, че беше прокажен на челото си и побързаха да го извадят оттам. И вижте как продължава текста. И даже сам той побърза да излезе. Той е горд цар, който се беше разярил, че той не е в неговата власт. Бог така го смири, че сам царя побърза да излезе, защото нещата бяха много трудни. И текста завършва, защото Господ го беше поразил. Та по отношение на главния свещеник, двете условия са. Първото е, той трябва да може да състрадава с народа, затова принася жертва, понеже той обвид в немощ. Второто условие беше, той трябва да е призован от Бога. Текста, който четеме, ни казва, че първосвещеникът за тебе и мене днеска е Исус Христос. Той е този, който е дошъл от Бог и може да изгради мост от човека към Бога. Никой друг не може. Никой друг. Той казва, аз съм пътят,
и истината и живота. Никой не отива при Отец, освен чрез мене. Обаче, знаете ли реалността каква е? Много често в нашия живот ние сме като Кореевите потомци или като цар Озия. Бог ще ми каже как трябва да се държа. Аз си знам как трябва да бъде, знам кой ми е начина, знам кои са нещата, имам съвест, тя не ме осъжда. Чули сте за прегоряла съвест? Тя по принцип не осъжда, когато вършиш зло. Или пък си казваме, а, сега ще се доверявам на Исус, нали върша добри дела? Не съм перфектен, ама съм по-добър от Ганчо, Пенчо и тия, които са по-надолу. Важното е да не си лицемер. Бог не обича лицемерите. Затова аз мога да греша и да казвам на всички, че греша и че не съм съвършен. И по някакъв много глупав начин, то като се замислиш е глупаво, това кара твоята съвест да не се чувства гузно. Да признаваш, че си грешен и да продължаваш да грешиш. Най-новото, което е в културата, в която живеем, е не ме интересува Божия стандарт на праведност, аз имам мой стандарт на праведност. Каквото моето сърце ми казва, това е правилното. Това е на мода много в днешно време. Някои пък казват, о, има сумати ритуали, традиции, митове, молитви, които ще ми помогнат. Кой е казал, че Исус е източника? И всичко това са хора, които се опитват по свой собствен начин да достигнат до Бога, обаче накрая умират грешници. Защото Бог е определил един човек от цялата земя да бъде спасителят. Искам да ви прочита няколко библейски стиха в тая насока. Който вярва в Сина, може да го продължи някой, какво казва текста? Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не слуша Сина, как продължава текста, няма да види живот. Много интересна фраза. Не няма да е живот, не няма да е вечен живот, ами няма да види живот, но Божия гняв остава върху него. Това е Йоанна 3, 3 глава. 1 Тимотей 2 глава, защото има само един Бог и един ходатай, един посредник между Бога и човеците. Човека Исус Христос. Първо Йоанна казва, и ако някой се греши, имаме посредник при Отца, ходатай, Исус Христос праведния. Римляни 8 глава Павел казва, кой е той, който ще осъди християните, Божиите хора? Христос Исус ли? Той умря и при това и бе възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Евреи 7 глава, по-нататък ще говорим, затова Исус може и съвършенно да спасява, невероятна фраза, съвършенно да спасява, да изчисти съвестта ти, да изчисти делата ти, да изчисти ума ти, да станеш нов човек. Затова ни казваме, спасението при Бог е новорождение. Ти си нов човек, придобиваш нови навици, чувствата в твоя живот стават различни и в теб започва да расте благост, милост, кротост, себеобоздание, радост, любов и нямаш проблем да ги раздаваш. Защо? Защото отвътре бликаш. Ако не бликаме от Божията прошка към нас, ние никога няма да простиме на другите. Ако не осъзнаем, че Бог ни е простил. Ако не блика в нас Божията милост, ние винаги ще намираме кусури я на държава, я на съседа, я на политика, на всички други, но не и на нас. Защо? Защото няма милост в нас. А Бог спасява най-големия грешник и най-големия праведник, който съм мисли за праведник. Толкова е велик. Затова може съвършенно да спасява тези, които идват при Бога чрез Него. Понеже винаги живее, за да ходатайства за тях.
И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. Бог не е дал друго име. Бог не е дал друга личност. Бог не е дал друга система. Бог не е дал друга философия. Бог не е дал друго разбиране. Бог не е дал друга личност на този свят. Освен Исус Христос, който да може да дава спасение. И сам Исус казва: аз съм пътят и истината и живота, и никой не може да дойде при Бог, при Отец, освен чрез мене. Та до тук изучихме първите две условия на първосвещеник. Първо трябва да е състрадателен, да може да състрадава на злите, а не да е някакъв, който само ги кастри и ги примахва. И второто е да е избран от Бога. Нека сега видим текста, автора как ни обяснява как Исус Христос изпълнява тези две условия в своя живот. И така Христос не присвои за себе си славата да стане първосвещеник, а му я даде онзи, който му е казал: ти си мой син, аз днес те родих, както и на друго място казва: ти си свещеник довека според чина Мелхиседеков. Знам, тая фраза се повтаря доста често, в 7 глава ще наблегнем какво означава това според чина Мелхиседеков. Но тук автора казва: този, който каза за Исус, че е Божи син, е същия, който казва: ти си свещеник. И обърнете внимание какъв свещеник. Довека. Веднъж завинаги. След Исус, първосвещеническата система спира. Защо? Защото идва първосвещеникът. Този, който е реалността, на което всичко друго е било сянка към него. И друго, което ни казва текста, е, че Исус не присвои за себе си славата. Исус не дойде и каза: аз съм първосвещеника, ами сам Бог е този, който му каза: ти си ми син и ти си първосвещеник, но си до века. Това, което Исус направи, е, той се подчини на Божието постановление в живота си. Виждаме, че автора на Евреи говори за изпълнението на нещата отзад напред. Първосвещеника в Стария Завет трябваше да е състрадателен, той да е грешен като хората и да принася жертва. И второто беше да е избран от Бог. Тук виждаме, автора се занимава първо с първата част, че Исус е избран от Бога. Което означава, че няма друго небе под име под небето, което да носи спасение на хората. Няма. Колкото и нашето естество да ни казва, Библията казва: няма. Чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дарено на човеците, чрез което трябва да се спасен. И причината е много проста. Помните ли призива на Йов? Ах, да има един посредник, който да сложи ръка и на него, и на мене, и да ни помири. Кой човек може да сложи ръка върху Бог? Никой. То самата дума е, самата фраза е глупава. Самия въпрос е глупав. Затова Исус Христос, Божия син, Бог в плът, 100% Бог и 100% човек, две природи, обединени в една, има тая привилегия да сложи ръка върху Отец и да сложи ръка върху тебе и върху мене. Затова няма друго име, няма друг, който да е като Него. Толкова е уникален Христос в цялата човешка история. Никоя религия не смее да говори такива неща. Никой в никой религия не е казал: мен си видял, Бог си видял. Щото знаят, че не е така. Исус казва директно: мен си видял, Бог си видял. И тук идва втория въпрос. Първото условие Исус го изпълни. Първосвещеника е избран от Бог, от рода на Арон. Тук автора казва: Исус не си присвои сам славата да стане първосвещеник,
Но Бог го призова. Той, който каза, ти си мой син, е същия той, който каза, ти си свещеник от сега и до века. И тук идва въпрос за второто. Второто условие, ако си спомнете, при първосвещениците евреите, беше, той трябваше да състрадава с хората и начина по който го показваше е, че принасяше жертва. Което означава, че ако стих 7 продължи така и Христос принесе жертва за своите си грехове, аз изимам Библията, затварям я и отивам в най-близкия бар. Защото моя Спасител не можеше да спаси себе си. Това е много важно да го осъзнаем. Нека да прочетем стих 7. По време на земния си живот, Исус със силен вик и сълзи, и тук думата, искам една поправка да внеса, на български отправи, обаче същата дума като принесе. Спомнете си за евреите от Стария Завет, свещеника принася жертва за своите си грехове. Тук думата не е отправи, а е принесе. Значи тук се говори за жертвата. Исус е принесъл жертва към Бога. И текста ни казва, със силен вик и сълзи принесе молитви и молби към Бога, който можеше да го спаси от смърт и като бе послушан поради благоволението си. Много е важно да осъзнаем, и автора го повтаря, предния път говорихме за това, той във всичко бе изкушен, но без грях. Първосвещеника в евреите трябваше да принесе жертва за своите грехове, за да бъде прият от Бог, за да може да отслужва литургията за хората. Ако автора беше казал, както почва стих 5, така и Христос, ако тук беше казал, така и Христос принесе жертва за себе си, това е краят на християнството. Обаче текста не е това, което казва. Защото на тебе и на мене не трябва спасител, който може да победи смъртта, не трябва спасител, който може да победи греха, който може да победи злото, който може своята си праведност да я даде на мене. Защото аз знам, че никога, ама никога няма да съм перфектен спрямо Бог. Съпруга и съпругата обикновено ни го напомнят всеки ден, че не сме като хората, но в Божиите очи наистина не сме. Ние имаме нужда от милост, ние имаме нужда от прошка. Обърнете внимание, коя е жертвата, като принесе или отправи молитви и молби към Бога, обаче как ги принесе? Със силен вик и сълзи. В Библията имаме три места, където Исус плачеше. Първото, ако си спомнете, беше на гроба на Лазар. Когато Спасителят видя какво прави греха. Убива, унищожава, разделя, смачква, разлага. И Библията казва, той се насълзи, защото той разбра какво е да си в нашето състояние. Разбра е какво да сме в унизено тяло. Втори момент беше, когато Исус се отправи, говореше към Иерусалим. Спомни си, казваше, Иерусалиме, Иерусалиме, колко пъти идвах при тебе и като квачка исках да те събера пиленцата, да дойдете под мене, под моята защита, обаче вие отказвахте и не искахте да приемате. Та Исус знае какво е да си отхвърлен. Както и ние доста често сме отхвърлени. И последното, може би, което като прочетем този стих, ни идва на ума е Гецимания. След около месец, че празнуваме Велик ден. Там ще обърнем внимание какво означава Гецимания. Какво е момента, когато нашия Спасител беше, осъзнаваше какво ще понесе целия Божий гняв за всички времена на целия свят, на всяка една личност върху себе си. И текста ни казва, че потъмо стана на кръв. Така са му се спукали капилярите.
че като пота се е пот и кръв са се смесвали. Дори казва на учениците, душата ми е прискръбна до смърт. Представете ли си, Твореца, той, който е дал живота, да каже, душата ми е прискръбна до смърт. И накрая си спомняте един от последните думи на Исус, когато беше на кръста. Един вик нададе той. Спомняте ли си? Дори беше записан на арамейски лама, лама, савахтани. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Така какво ни казва автора на Евреи? Божия син е безгрешен. Той не може да дава жертва за своя си грях. Но това, което той принесе, за да състрадава с тия, които спасява, беше да се облече в немощ. Да осъзнае какво е да си гладен, какво е да си жаден, какво е да си изморен, да осъзнае какво е да си отхвърлен, да осъзнае какво е смъртта, какво носи разделение, гниене, смърт и всякакви неща, да осъзнае какво е, че трябва да изпълниш Божията воля на всяка цена в живота си. И текста продължава, казва, който можеше да го спаси от смърт и като бе послушан поради благоговението си. Много интересна фраза. Молитвата не бе отговорена на момента да бъде тая чаша, да може да го отмине. В Стария Завет чашата, когато се говори за чаша, става въпрос за Божия гняв. Това е чашата, която ти изпиваш на Божия гняв. Исус като казва, тая чаша да ми отмине, буквално Исус казва, ако може твоя гняв за всички времена, за всички хора, да не се стоварва върху мене. Обаче обърнете внимание, защо после той бе възкресен? Защото бе послушан заради благоговението си. Той каза, но да не е моята воля, както аз искам, а да бъде твоята. Буквално Исус казва, ако изпиването на тази чаша ще донесе спасение и ще те прослави тебе, Отче мой, аз я изпивам поради благоговението си. И стих 8 продължава, макар и да е син, какво означава? До този момент думата син много добре знаем какво означава. Той е Бог. Той е по-велик от ангелите, той е безсмъртен, той е вечен, той е създал абсолютно всичко, той е все и все и всесилен, всеможещ, всезнаещ. Макар и да е такъв, казва текста, да не си мислим, че той е минал през твоята и моята прошка, през това страдание, като все едно хладнокривно, нито го е отраскало нещо, нито нищо не го е направил. Много често нямаме. Той нали е Бог, той нищо не чувства. Той нали е Бог, то нищо му няма. Напротив, текста казва следното. Макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Макар и да имаше цялата привилегия да каже, тия работи ме нито ме блъскат, нито ме нищо правят, той се смири. И божествената сила и власт, която имаше, той не я използва за своя собствена изгода. Макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. И стих 9 продължава. И като се усъвършенства, стана причина за, обърнете внимание на какво спасение? Вечно спасение. Свещеника в Стария Завет до този момент, веднъж в годината жертва и другата година пак жертва, и другата година пак жертва, и другата година пак жертва. И ти трябва всеки път да си там, защото ако не си там, няма прошка. Но при Исус стана причина за вечно спасение на всички, които са му послушни. Наречен от Бога първосвещеник според Мелхиседековия чин. Въпросът, може би, който някои от нас се задават, какво означава като се усъвършенства стих 9? Да не би да не е бил съвършен до този момент.
Идеята е, че Исус, за да може да спаси тебе и мене, той трябва да сложи призива на Йов, ръка на Божието рамо и ръка на твоето и на моето рамо. Да бъде 100% Бог, за да може да сложи ръката си там, и да бъде 100% като тебе и мене, за да може наистина да състрадава на тебе и на мене. Неговата природа беше божествена, Божи син, той сложи ръката си върху Отец, но момента, в който той състрадаваше с тебе и с мене, за да може да сложи ръката си върху тебе и мене и да каже, знам как се чувстваш, той трябваше да мине през тези изпитания, през тези сълзи, за които четахме, за силния вик, за отхвърлянето и за тези, да знае какво е да е като един от нас. Без да се греши. Но той знае теготата, гнилостта, отхвърлянето, натоварването, ужасите в нашия живот. Прескърбен до смърт, каза той. И в този момент, когато той чрез силния вик, чрез сълзите си, по-нататък текста казва, макар и да е син, пак се научи послушание от това, което пострада, тогава той стана усъвършенстван, пълноценен спасител. Един, който може да сложи ръка на Бог, един, който може да сложи ръка на мене и на тебе. И да каже, знам какво е. Ако сме обременени, пяхме една песен преди малко, с милост ни поканва Той. Защо Той трябваше да страда като тебе и мене? Текста ни казва, за да състрадава. За да може да състрадава с невежите и заблудените. Много добре знае през какво минаваме, когато сме невежи и сме заблудени. Та защо Исус Христос е истинския първосвещеник? Текста ни казва, Той е Спасител, понеже е свят, както Бог е свят. Но Той е човек. Може да плаче като мене, може да страда като мене, Той може да знае каква е болката от греха, който е в света и може да състрадава, а не само да съчувства. Наистина може да помогне. Един автор казва, имаме нужда от Витлеем. Ангел да дойде да ни каже, има спасение. Това е божествеността на Исус. Но казва, имаме нужда и от Гецимания. Да знаем, че този Спасител, бидейки Бог, имайки равенство с Бога, се отказа от всяка една привилегия, която има и стана като един от нас. Човек, слуга и умра на кръстна смърт. Толкова е велико спасението, което ние имаме. Искам да завърша с няколко стиха от Божието Слово, мили братя и сестри, които говорят в тая насока как става нашето спасение чрез Исус Христос. Ефесяни 1 казва, в когото, в Исус, имаме изкупление чрез кръвта му, чрез страданието му. Обърнете внимание, чрез кръвта му, чрез кръвта му. Прошка на греховете по богатството на неговата благодат. Първо Петрово, като знаете, че не с преходни неща, злато или сребро, сте изкупени от суетния живот, предаден ви от бащите, а с скъпоценната кръв на Христос, като агнец без недостатък и пречист. Цялото злато на Вселената, платината на Вселената, не може да изкупи една човешка душа. Тя се изкупва чрез скъпоценната кръв на нашия мил Господ и Спасител Исус Христос. Римляни 3 глава казва, Исус, когато Бог постави за умилостивение чрез Неговата кръв, посредством вяра, Римляни 5:9 казва, затова много повече сега, като се оправдахме чрез Неговата кръв, ще се избавим от Божия гняв чрез Него. Първо Коринтяни, за това, което яде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Сериозна работа е това. Мили братко и сестро, искам тая сутрин да знаем, ако не познаваме Христос, имаш Спасител, който е съвършен. Много добре знае през какво минаваш,
с какво страдаш в дълбочина, която е много по-дълбока от това, което ти си мислиш, че знаеш. И той може да сложи ръка върху тебе, може да сложи ръка върху Отец и да ни помири. Такъв Спасител имаме. Той си е пожертвал себе си, вместо тебе и мене да е пожертвал. Библията казва, в неговата кръв ние сме спасени. Толкова е велик нашия първосвещеник. Господа ни благослови. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти толкова за чудното ти слово. Благодарим ти, Господи, че по толкова уникален начин ти показваш величието, превъзходството и красотата на нашия Спасител Исус Христос. Че ние имаме един велик първосвещеник, който е довека, който е вечен. Един, който дава вечно спасение. Един, който заради нас е презрял срама и смъртта, и хулите, и болката, и оплюването, за да може да сложи ръка върху нас и да ни помири с Отец. Молим Те, Господи, да не сме като Кореевите синове, да не сме като цар Озия, сами да си търсим връзка с Тебе, когато Ти, Боже, си казал, че няма друго име, няма друга личност под небето, чрез която да имаме тая връзка. Ако не Те познаваме като Господ и Спасител, нека днеска да отидем при Тебе, да Те помолим, Господи, да дойдеш в сърцето ни. Ако пък Те познаваме, Боже, ама нещо сме се отклонили, моля Те, Татко, с голямата си милост и благост, върни ни, като издигнеш Исус Христос в нашия живот. Да можем, Господи, да осъзнаем колко е прелестен и с какви глупости се занимаваме, когато го заменяме. Молим Те, Господи, за това. Благодарим Ти за всичко. Да бъде слава на името Ти. Амин.